А сега да насочим вниманието си отново към книгата Откровението, Апокалипсиса. Ние навлязахме много навътре вече. Тази вечер ще започнем разглеждането на петото подред видение, което апостол Йоан получи на остров Патмос. То обхваща от 14 глава 6 стих на тази книга до края на 16 глава. Това е петото видение. В това видение има две серии картини. Първата серия са картините, представени в 14 глава, пророческите картини. Те ни разкриват заключителните събития на Божият план тук на земята. Бог има велик план за нашият свят. В 14 глава са описани част от заключителните събития. Там в една картина е представено и второто пришествие. Ако не даде Бог живот и здраве, ще се срещнем с тези пророчески картини. Втората серия пророчески картини на това видение обхваща кратката 15 глава и цялата 16. Тя ни представя Божият гняв и негодование към един човешки род, който е отхвърлил всяка божествена покана да се върне от лошите си пътища и упорито е вървял в пътя на злото, престъпността и греховете. Този непокаян човешки род ще получи наказанието си. Ето двете серии на това видение. Да се спрем на първата част от това видение. Откровение 14 глава, 6 до 10 стих. И видях друг ангел, че летеше посред небето, като имаше вечното благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ, племе, език и люде, и каза със силен глас: «Бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настана часът, когато Той ще съди, и поклонете се на Този, Който е направил небето и земята, морето и водните извори». И един друг ангел, втори, следваше подире и казваше: «Падна, падна великият Вавилон, който напои всичките народи от виното на своето разпалено блудстване». И друг, трети ангел вървеше подир тях и казваше със силен глас: «Ако някой се поклони на звяра и на неговият образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той ще и да пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му». Така, уважаеми слушатели, това е последната предупредителна вест на Бога до този свят. Ето заключителните действия на Божия план. Последна вест. Последно предупреждение. След това ще дойде края. Понеже тази вест се носи от трима вестители, три ангела, думата ангел значи вестител, затова е известна в богословските среди под името Тройната ангелска вест. Тя съдържа три последни и най-важни предупреждения към човешкия род. Дойде часът на неговия съд. Поклонете се на Бога. Второто предупреждение. Падна, падна великият Вавилон. Третото. Който се поклони на звяра. Познат ли е този звяр? Да. 7-8 богослужения отделихме за него. На неговият образ, познато ли ни от 13 глава? Да. И приеме белег на челото си. Това познато ли ни е? Също на тези, които са редовни. Той ще пие от Божият гняв. Кой е този Вавилон, който е паднал според второто предупреждение? Кога е паднал? Защо? Как да избегнем поклонението на звяра, на образа му и белега му? Ето, това са нашите проповеди за бъдещите недели. Сега да се спрем на предупреждението на първият ангел.
Стихът казваше: видях друг ангел, който лети посред небето. Следващия стих казваше, осмия стих, и друг втори, следователно този е първи. Изразът друг се отнася не за ангела, а за друго видение. Би следвало текста да добие такава конструкция. Видях друго видение. Ангел, който летеше посред небето. Нека правим кратък разбор на съдържанието на тази вест. Един ангел проповядва вечното Евангелие. Думата ангел значи вестител, гръцка дума, и означава две неща. Небесни същества, за които Библията много често говори. Какви са точно ангелите, аз не зная. Един стих, книгата Посланието към евреите, първата глава, 14-ти, се казва за ангелите. Не са ли те всички служебни духове, изпращани да слугуват на ония, които ще наследят спасение? Така, Божии помощници, свръхинтелигентни същества, помагат за спасението на всички, които искат да бъдат спасени. Той носи една вест, но тази вест не е измислена от него, а тя е взета от вечното Евангелие. Какъв е този вестител? Небесен ангел или земен вестител, земен ангел? Защото с думата ангел в Библията са означени и земни вестители. Как да решим проблема? Земен вестител или небесен? Има един факт от текста на пророчеството, който ни улеснява и веднага можем да решим проблема. Този факт е, че той проповядва Евангелието. А проповедта на Евангелието, уважаеми слушатели, е възложена винаги само на хора, на земни вестители. Ето два примера от проповядването на Евангелието. Деяния на апостолите, 8 глава, 26 и 29 стих. Ангел от Господа говори на Филипа, казвайки: стани, иди към юг по пътя, който слиза от Иерусалим пред пустинята за Газ. Така, тук вече ангел Господен, небесен вестител, казва на Филип, един от дяконите на първата църква: стани, иди по пътя, който отива от Иерусалим на юг към Газа. Той стана и отиде и се зададе една колесница с един етиопски министър на финансите. Тогава 29 стих четем. А духът рече на Филипа: приближи се и придружи тая колесница. Така, Филип се затича след колесницата, заговори велможата, той го покани вътре да седне при него. Министърът беше ходил в Иерусалим на поклонение и си беше купил една книга на пророк Исаия и четеше, но нищо не разбираше. Но историята сега не ни интересува толкова за тази случка. За нас е важно, уважаеми слушатели, за нас е важно, защо ангелът Господен не обясни Евангелието, благата вест на велможата, а прати човек да го обясни. Деветата глава на същата книга се описва срещата на един върл гонител на християнството на име Савел, който става след това най-великият апостол на Христа. Той отиваше в Иерусалим, за да вържи и да докара вързани в Иерусалим християните да ги мъчат и да ги убиват. Но по пътя блесна светлина и той падна на земята. И чу глас, който му казваше: Савле, Савле, защо ме гониш? Савел попита: Господи, кой си ти? Какво искаш да сторя? Но на въпроса какво искаш да сторя, Исус му отговори, както четем 6 стих. Аз съм Исус, когото ти гониш. Но стани, влез в града и ще ти кажа какво трябва да правиш. Защо Исус не му отговори какво трябва да прави, а го прати да влезе в града? В същото време, 10 и 11 стих. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания и Господ му рече в видение: Анания, а той рече: ето ме, Господи. И Господ му рече: стани, иди на улицата, която се нарича Права, и попитай в къщата на Юда за един търсянин на име Савел, защото ето той се моли. Така, защо Исус не каза на Павел длъжностите му какво да стори, а праща при него един обикновен човек, мирянин Анании?
Защото, уважаеми слушатели, ако Евангелието се проповядваше от свръхестествени същества, ние щяхме да приемем техните вести без да разсъждаваме. Ще се вцепеним пред тяхното свръхестество и сме длъжни да се покорим. А Бог не ще така. Бог иска да го обичаме доброволно от все сърце. Не чрез страх и вцепенение, а чрез дълбоко убеждение. Ако тази вечер ви проповядва ангел небесен във всичката сила на своят блясък и могъщество, вие ще се вцепените и ще приемете всяка дума. А когато проповядвам аз, някой след това може да каже: аз не съм съгласен с тебе. Аз не приемам това. И е негово право. На небесният ангел ще кажем ли така? Почти няма да смеем да кажем. За да не стане насилие върху нашата свободна воля и съвест, Бог е оставил равни на нас да ни проповядват. Защото любов, послушание и верност с насилие не е истинска. Ако хвана моята съпруга и тура пистолета на слепите очи и кажа: ще се ожениш ли за мене? Какво ще прави? Моля? Ами се ожени. Ако го няма пистолета, може би нямаше да се ожени. Ама не съм и слагал пистолет. Защото любов с пистолет на слепите очи не става. Не става. Така. Тук този ангел, който нас носи една вест по целия свят, е символ на Исусовата църква, на която той е възложил последната предупредителна вест. Тази вест трябва да се разнесе на всичките народи, казваше стиха. На всяко коляно, племе, език и народ. А сега да отидем на самата вест. Седмия стих. И каза със силен глас: бойте се от Бога и въздайте Нему слава, защото настанат часът, когато Той ще съди. И поклонете се на Този, който е направил небето и земята, морето и водните извори. Ето веста, която Бог е възложил на Своят ангел на земята вестител, това е Неговата църква. Да изнесе тази вест. Дойде часът на Неговият съд, викаше с глас голям. И поклонете се на Този, който е направил небето и земята и всичко, което е в тях. Веста за един божествен съд трябва да бъде разнесена на всичките народи, преди Исус да дойде в нашето време. Какъв е този съд? Четем в книгата на пророк Даниил, ние сме чели тези стихове, показвал съм тук времето на съда. Нека да чуем 9 и 10 стих. Гледах, докъдето се положиха престоли, и старият под дни седна, чието облекло беше бяло като сняг, и космите на главата му като чиста вълна. Престолът му огнени пламъци, и колелата му пламенен огън. Огнена река излизаше и течеше пред него, милион служители му слугуваха, и милиарди по милиарди стояха пред него. Съдилището се откри и книгите се отвориха. Съдилището се откри и книгите се отвориха. Пророкът вижда във видение тази сцена в небето. Бог на своя трон, милиони по милиони служители, ангели Господни стоят около него. Съдилището се открива, книгите се разтварят. Ако вземем контекста на цялото пророчество, хронологически в 7 глава, ще видим времето на този съд. Преди Господ да дойде втори път, преди да приключи историята на злото, страданията, греха и смъртта, Бог ще мине целият човешки род през един съд. Откровение 20 глава, 12 стих. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола, и едни книги се разгънаха, разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. По какво ще съди Бог човешкия род, поколение след поколение, което се е прибрало в земята? Още от Адамово време. По написаните дела в книгите.
Какви са тези книги, които се отварят в небесното съдилище, не знам. Сигурно не са подобни на халваджийските фтери, както казваме ние. Защото до наши дни, докато се яви магнитофона, видеозаписите, компютъра, единственото средство за запазване на информация, знание, сведение, беше книгата и писалката. Паче, перо или каквото ще да е. Както се е писало от древността до нашите дни. Затова пророка не може да каже, компютрите се отвориха. Явно е, че това са някакви средства, с които Бог съхранява всяка информация, целият ни живот, за всеки човек в този свят. Има ли нещо от ваше и мое живот, което Господ да не знае и да не е записано? Всичко. И добро, и зло. Съдилището седна. И хората ще бъдат съдени. Всички поколения ще минат през този съд, за да се определи вечната съдба на всеки човек. Живот вечен или вечно погубление. С това ще приключи спасителното дело, което Исус започва на кръста на Голгота. Изкупителна жертва за света. Един величествен божествен съд, през който ще минат всички хора, включително и ние. Кога започва този съд? 1844 година. Защо? Тогава изтича големият период 2300 години, пророкуван пророк Даниил. Изтече ли той, ще започне съда? Защо? Няма да се връщам да доказвам обратно тази година, защото за нея съм отделил една проповед, когато разглеждахме 11 глава, 1 и 2 стих. Не ми е възможно да обяснявам всеки детайл отново и отново. Тези, които са присъствали тогава, си спомнят обяснението, защо именно 1844 година е началото на Божественият съд. Ето така. Бог представя на апостол Йоан, на остров Патмос, видението за последната предупредителна вест. И първата част на тази вест съдържа това предупреждение. Ангела лети посред небето и вика с голям глас на всеки език, племе, коляно и народ, на всичките народи. Какво е историческото изпълнение на това пророчество? Как на практика се е разнесла тази вест в 19-тият век, когато наближава времето да се открие съда, за да бъдат предупредени жителите на земята? Защото, уважаеми слушатели, един основен принцип в отношението на Бога към нас е записан в книгата на пророк Амос, 3 глава, 7 стих. Това е ръководно начало на отношението на Бога към нас. Нека да чуем. Наистина, Господ Йова няма да направи нищо, без да открие своето намерение на слугите си пророците. Бог не предприема нищо за човешкият род, без предварително да го открие хилядолетия наред. Още от времето на Даниил преди 2600 години, Бог откри, както и на други пророци, че човешката история ще завърши с един грандиозен съд в небето, когато трябва да се определи съдбата на всеки човек, бъдещето на всеки човек. Как исторически се е изпълнило на земята? Това е пророческата картина, нейното изпълнение. Защото на всички пророчески картини търсихме изпълнението до сега. Най-напред искам да се спра в подготовката, която Бог извършва на земята за разнасенето на веста. В подготовката искам да отбележа три момента. Първият момент. Решителна промяна трябваше да настане в обстановката на земята в края на 18 век, за да се проповядва тази вест по целия свят. Трябваше да се тури край на папски и феодален абсолютизъм в Европа, който бе забранил всяко проповядване на каквато и друга истина, освен това, което католическата църква вярва. И такива промени се развиват бързо във втората половина на 18 век. Католически абсолютизъм, според пророчествата, които разглеждахме, трябваше да трае 1260 години. Помните ли, които сте редовни, диаграмата, която чертахме, и пророчествата, които сочат това?
времето на изтичането на папския абсолютизъм наближаваше. В света настъпиха бързи промени. Френските енциклопедисти Волтер, Русо, Дидро, Монтескьо проповядваха и говореха за свобода, братство и равенство между хората. Свобода на съвестта, свобода на вяра или неверие. Големи икономически и социални сътресения във Франция ускоряваха френската революция. А това беше една революция, която не засягаше само френският народ, но тя има историческо значение в такъв смисъл, че поставя край на средновековието и началото на новото време. Във Франция революцията и недоволството зрееха. Помните, на 14 юли парижани превзимат Бастилията. И това е началото на Френската революция. През август месец Френското национално събрание гласува знаменитата декларация за правата на човека и гражданина, според която декларация се отнемат всички привилегии на аристократи, на богати, на католическата църква. Всички хора са равни пред законите. През ноември се гласува забраната на всякаква религия от същото това народно събрание и с това се разклащат устоите на католическата църква във Франция и не само във Франция. През ноември 1797 година директорията иска от папа Пий VI да отмени всички були срещу революцията и френския народ. Папата отказва да стори това. Директорията нарежда на Наполеон да превземе града Рим и да плени папата. На 10 февруари генерал Бертие е пред вратите на Рим. На 15 той влиза в двореца със своя представител генерал Халер. Папата е арестуван, развеждан в Швейцария.